Планетата Земя. Това е нашият дом. А това е моята мила родина България. Тук ходим на планина и караме ски. През лятото сме на почивка и се къпем в морето. Градът, в който живеем и дишаме. Днешният модел на света е опасен за човечеството. Утре светът ще бъде различен. Много по-различен от днес. В него ще живеят нашите деца. От тях зависи той да бъде по-добър от днешния. От нас зависи да има утре. Зелена партия България. Бюлетина номер 1.